Е, то по-добър от предишния. Я? Ти как го закачваш за главата? Е, ще почнеш. Ще почнеш. Ландера на Savage Gear. Да, аз това си мисля, че ако влезна е така в гъстия пасаж. Да. Първия хубав. Първа не е хубав. То е хубав. А? Колко е? 200-300 грама. Как те... Как бе? Какво? Те си го запишат, че не се беше. Да, не търза, как го продувам. Да? Здравейте, тичери! След като посрещнахме изгрева на язовир Искър, сега отиваме към река Искър. Тук риболова беше доста слаб и се отказахме. Сега изчезваме и отиваме на река Искър. Дано там имаме по-добър успех или днес ще бъде просто куц ден. Но поне сме сред природата. Опа, тук е опасно. Но поне сме сред природата и чист въздух. Това е важното. Ако хванем риба е просто бонус. Хайде! Намираме се на Искърското дефиле, хора. Може да се каже, че моето влогърство, блогърство започна от тази река, когато успях да хвана един кефал, който беше над 60 см. Помислих го за сом. Открих мястото съвсем случайно. Даже и днес, когато се опитам да отида, пак няма да мога да го намеря. След гара Бов слезнах надолу по едни камъни, където изобщо нямаше пътечка. Голям вир с един камък отстрани, бавно, бързо течение. Удари ми наистина огромна риба. Помислих го за сомче. Почнах да викам Аделин за помощ, той беше на 100 метра, докато се свлече на камъните, аз вече го бях извадил, но битката беше епична. Наистина най-големия кефал, който съм хващал някога и до ден днешен. Рибата скъса, аз скочих във водата, заградих я и стласках на брега. Аз скъса дебело влакно и от тогава приключих с кефалите. Просто бях хванал клендзила. Такава беше и статията в Big Fish, клендзила. Наистина беше уникално преживяване този ден. Имаше доста добри риби и риболова протече доста добре. Оказа се, че точно когато реших да си направя интрото, сменят релси на мост. Та мисълта ми е, че от тук почнах да пиша. Първата ми статия беше за клендзила, след това почнах да пиша в Fishing Mania форума и до ден днешен там имам 40-50 страници, може да ги погледнете. Така че това е реката, която доста харесвам и наистина природата тук е уникална. Няма да стане интрото. Преди да са почнали да удрят и да набиват релсите, абонирайте се, ударете по един лайк, за да ни върви риболова и задължително се абонирайте, ако не сте се абонирали. Направете го с камбанка, за да не ви излизат всякакви други видеа, които не искате да гледате, а за да гледате моите видеа конкретно. Днес риболова ще бъде труден, реката е спаднала рязко 50 см в отвес. Температурата на въздуха е около 4-5 градуса, на водата трябва да измеря само да видя дали съм си взел термометъра. И ето какво е атмосферното налягане. Да видим при тези условия какъв успех ще имаме. Виждате колко рязко е паднало нивото на водата. Това може да се познае и по аканото, и по прясното акано на... Ето. И прясното ахо на птиците също може да познаете, освен че е навлажнена почвата. Това е прясно, просто е паднало сега сутринта много рано. Дали е добре това или не, сега то първо ще видим. Точно до това вир, хора, ми изяда опашката. Сега ще го пробвам. Тук съм си сложил от мазилцата на фиш. Вижте как ми изяда опашката и засекох и ударих в пън. Ето тук, сега ще пробвам. Този път смазило съвсем да... Хора, удари! Удари голям клен. Удари клефалчето на изтичане на мейфлая. Не, на варекалата. Как удари!
първото ми скъса опашката, това удари и наби много яко. Да не успеем да го извадим. Без да скъса, супер кефалче. Много яко, право в десетката, хора. Този ни е втори за деня на, на тая система. Съвсем леко изтичане и го тътрите по дъното с леко повдигане на върха. Или в случая, както съм аз от такава височина, с бавни обороти на макарата и така го повдигат. Скилай, бе! Ела да ме штракнеш! Брутална, брутална. Атрактанта явно подейства, защото паузата е 10 секунда. Ще измериме после температурата на водата, ако не съм забравил термометъра, за да видим колко е. И да видим защо са толкова мудни рибите и удрят само на силикони. Едната ми изяда опашката и го закова и то един добър. И сега това прилично кефалче и това за половин час. Условията са кучи студ и водата е ледена, духа, навява ли става водата, така че условията никак не са добри за риболов, но ще се постараем да направим най-доброто, ще дадем най-доброто от себе си, за да се получи този излет. Така че ударете един мръсен лайк да ни донесете късмет още в самото начало. На същата схема може да си ловите кефалите и през зимата, хора. Търсите едки укрития, дървета или водорасли, те се разграждат, около тях е по-топло и около тях се хранят и рибите и се мушкат. А и тук видях да проскачат и дребни рибки. Пускате около тях, оставяте го да изпадне, просто трябва да попадне на дъното. В момента съм с 2 грама глава и с варекала, защото мейфлая ми го изяде. И или с върха леко отлепяте, или с макарата правите това движение. Един път и оставят. Примерно 2, 3, 4, 5 секунди. Нещо е такова. Сега съм на високото, в момента в който въртна макарата и се получава едно повдигане на примамката, представете си го така, хоп, и пропада. Това също може да го направите, когато сте долу на равнището на едно ниво с водата, може да го направите леко с върха. Не рязки твичове, и просто леко с върха, максимално естествено да пропада примамката, все едно е някакво черве и водно насекомо или нещо такова. Ето виждате там до това дърво, малко по-трудно се стига, но е такива места трябва да търсите, общо взето да откриете къде зимуват раците. Тук ще ни е малко по-трудно, но и двата рибока взеха плътно до брега. Някой път се случва да взимат в средата. Първият ми риболов тук на гара Бов беше след щуел ние дървета. Бяхме с моя съученик Светли от Видин. Тогава за първи път дойдохме и хванахме такива хубави кефали по 700-800 грама. Но беше въртене цял ден, пак горе-долу по това време, октомври-ноември. Успорствахме на воблери, тогава изобщо не знаехме, че може да се ловят кефали на силикони. Казвам ви, че беше някъде при 6-7-8 години. И трескахме два хубави кефала между 800 грама и кило. И бяхме супер доволни. По една риба, но запомнище се риба. То горе-долу зимния риболов на кефал е това. Да успеете да изложите една риба, но да е голяма, да е над 35-40 см. Продължаваме риболова, след малко отиваме, нещо се закачи. Закачка, след малко отиваме да ловиме щуки и оставяме кефалите на мир. Що имах удар? Пак, удари. Кефалите се набили тук, хора. Що имах брутален удар и ми включи аванс. 100% беше риба, но само ми дръпна опашката. Много гадно. По-дългите паузи 100% усещат атрактанчето. Хубаво да се понамаже малко. Имах удар, сега пак ще го направя същото нещо. Мятам в другия край и почвам така ветрилообразно да обхождам, докато не стигна до моя край. Тоест, мятам срещу мен. Изтичам до тук. И някъде там по средата ми дръпна два пъти и много рязко. Но не се закачи. Сега ще го опитаме да го направим също. Я. Изпляска нещо за горе. Ама е бил активен ли? Беше, да, и беше на повърхността. Оха, то е хубав. Това е хубавичък. И на, вижте на какво удари на големия мейфлай. Да. Така че когато ви слагам такива силикончета в кефалските кутии, не се чудете, що ги слагам точно за такива моменти, когато иначе сте капо,
и тия работи спасяват положението. Хора, удари много мощна риба и то на екскаватора. Наистина брутална риба. Не знам, тая не мога да я дигна. Оха! Яко кефалче, как натресе зверски. Дръпнах го от на нула с брега. Не е толкова брутално, колкото си мислех, но се дърпат много яко. Е, това е моя риболов на воблерчета, иначе може да си изчешете доста, доста рибки, може да си ги изчешете с... Доста рибки може да изчешете на силикони, може да хванете 10 на 15, 20 за цял ден, ако правите тази система. Ето. То си е добра кефалюга. Виждате вече. Тук вече говорим за сериозна уста, сериозна риба. Доста по-голяма от първата. Наистина го помислих за доста по-едра риба, защото се бореше много добре в началото. Кефалите имат брутален първоначален удар. Наистина брутален. Опа, ще я пропадна тук. Айде да се застопоря. Брутален първоначален удар имат тия риби и след това олекват. Ето на какво удари, това ми е един от любимите цветове за кефал. Воденето на примамката беше под течението и общо взето с задържане. Понеже рибите са мудни, само задържате примамката да играе съвсем леко и съвсем леко обирате, когато усетите на върха, че примамката спре. Ело хора, как хубаво пропаднах. Добре, че съм с батуши и като паднах не се намокрих. Един път да не съм с бели кецове и това ми спаси живота. Иначе щях да съм целия мокър в този студ, до вечерта щях да съм и премръзнал. Стъпих на това дърво, съответно тия камъни се бутнаха надолу и стана лошо. Накосам, накосам. Риболова с воблерите ми харесва в пъти повече, но понякога, когато са мудни, се налага да се ползват и силикони, за да не сте капо. Общо взе, трябва да имате от всички примамки, както съм го казвал неведнъж. Тези, които искат да си закупят Twitch Fishing Box за кефал, могат да го направят долу в линка в описанието или в линка в първия коментар. Айде сега продължаваме да ловим и след това отиваме за щуките, че тук нещо много се задържахме с тия кефалчета, но през 5-10 минути си има удари. Сменяме мястото, сега отиваме на някой вец. Поне изгря слънчето и е още по-топло, сега продължаваме надолу към мездра. Добре си ловихме ние кефалчета и се кефехме на всеки 10-15 минути удари. Обаче тръгнахме да търсиме щуки по щукарските места и почнаха мъки. Това е, щукарския риболов е неблагодарен. Цял ден мяташ за един удар, я дойде този удар, я не дойде. Рядко се оцелва така активност да направиш 10-20 риби. Няма го. Ако сега си бяхме останали на гара Бов, щяхме да сме натупали вече по 6-7-8 кленчета на човек минимум. Ама ние не, ще търсим щукендери. Айде да не успеем да хванем някой едряк. Уникално място, хора. Точно на това място, хора, само че лятото, може да видите тук където са водораслите, точно пред водораслите имаше един стравар, който ловеше по много интересен метод. Само кука, без никаква тежест, закачваше дуди или черници, зависи как им викат по вашия край, закачваше ги и ги пускаше точно пред водораслите и така на думка сумата и кефали. Ние стояхме и го гледахме, даже съм запазил видео материала, който ще ви покажа точно сега. Вижте за какво става на въпрос, как се лови кефал на плот. Ти на какво ги ловиш? На дуда. На дуда? Сериозно ли? Да, аз е така преди на село ги лових с такова, на дуд и на джанк. Да. Я видим дали ще фанем на дуд. Тук в една той че е стоя нагоре на въжето, да. На вира и там в една къде. Оооо, удари. Ей, го ковна. О, и на мен ми ковна. И на мен, дабл, даб. Не, мен ми се откачи. Уха, то е хубавец, човек. Ауу, гледай какво прасе. Е, там повече от 10 в една къде. Е, такива. На дуда. И страшно прасенце. Точно както предположихме, хора, както се показа малко слънцето и рибите веднага се активизираха. Стигнахме на спот.
Удари, удари. Има риба. С първото хвърляне удари. Ай, видим дали ще мога да хвърля. Удари, но не се закачи. Се надяваме да повтори. Опа! Служих Е39-ката и почнаха. Куче! Откачи се! Чайте, ще си го гепна за снимката. Оп, друг път. Избяга, а беше добър. Вижте на какво го хванах. Не е 39, обаче черен цвят. Много малко хора мятат черен цвят, особено в мътна вода. Първо мятане на черния цвят и реализация. Тук още имах удар, хора, но удари и не се закачи. Явно само го бусна отстрани, обаче беше хубава риба. А мястото е брутално. Штуките тотално ни отрязаха днеска, обаче си припомних риболова от детството с пувка от кукурузлянка и дут, така наречената черница. Марто пробвал, като му казахме по телефона, хванал и той, т.е. не е хванал, имал 10 удара и са му свалили от куката. Я видим Василий Данов е направил нещо тук, обаче едва ли водата е много мътна и скоро нивото се е вдигнало рязко. Няма никакви следи от живот. Няма и хора, което означава, че не е и давало тук на това място скоро. Така че трябва да сменим тотално дестинацията и да пробваме някъде друга. Но най-вероятно отиваме в кръчмата, ядем кебабчета и след това ще продължим. Сега сме далеч от лятото, обаче нещата са доста променени. Ще отидем по-нагоре и ще се опитаме да хванем все пак някоя друга риба като за финал, защото времето напредва и трябва да ходим, прибираме кой е децата от училище, кой е детска градина. Заети хора. Така е, няма как да кибичим до вечерта и да се върнем на първоначалното място, което ги убихме сутринта. Тук още видяхме 4 кормурана да излизат от този вир, който сме се запътили. Това означава само едно, че сме на доста правилна посока. Но пък са наплашили рибите, може би сме закъсняли, защото кормураните изяждат между килограм и 3 кила риба на ден. Нищо, че тежат 3-4 и те изяждат общо взето колкото теглото си. Толкова са свирепи тези птици. Един от видовете кормурани е защитен. Общо взето на Дунава са като хеликоптери, като тръгнат и се чува едни такива звук, се едно летят хеликоптери. Така се чуват на Дунава, като тръгнат да летят. Хайде да се пробваме. Тук явно са наплашени да излезнат от този малък вир. 4-5 кормурана. И то от големите, значи са ги поотупали. Якото на спининг риболова е, че всичко е мисъл и стратегия. Ние вкарахме мисъл, разбрахме как се ловят зимните кефали, обаче стратегията ни куцаше, защото се полакомихме и тръгнахме да търсим штуки. Обиколихме 3 веца и общо взето още 2-3 вира, няколко разлива, но без успех. Сякаш всичко е умряло и няма никаква риба. А пък на първото място си кълвяха доста добре през 10-15 минути, но за съжаление не останахме там. Можеше да имаме по 10 на риби, но се полакомихме за штуките и угаснахме. А стана време да си ходим, така че ако сте харесали това видео, ако сте научили нещо ново и искате да гледате още видеа за кефал, не забравяйте да натиснете subscribe бутона тук, абонирайте се, споделете това видео и ако искате примамки за кефал, които аз да ви направя кутията, може да ги поръчите долу в коментарите или да натиснете линка в описанието, който ще стои най-горе. Хайде, чао и до скоро, твичери!